Здравейте хора, аз съм The Hunter и днес ще ви покажа един много интересен сайт, който намерих из YouTube. Ще го сложа в описанието. Много хубав, той е за село, но много интересен. Само да зареди. Ето, вижте го. Колко хубави неща има. Брони, диамант, желязо. Внимайте, че тук има пропаст. Ето тук още къщи има. Много интересен сида. Оп. Ето, има още много къщи. Долу има някаква мина. Ето колко айрон има. Много е хубав. Дори са направили нещо като лампи с вълна. Кладенче. Нагоре има тавана. И да, много хубав, още не съм го разглеждал изцяло. Може да има още нещо интересно. Добре, това беше всичко от мен. Чао!